Монополи. В началото на годината с Йоана направихме буквално една цяла игра на Монополи. И от тогава много от вас харесаха именно този вариант на игра, не знам. Да, той беше доста дълго време игра. Не играхме 3 часа, но аз го кътнах на... аз го кътвах 20 часа. И буквално да го направих в 1 час. Затова, тъй като вие искахте отново да направим втора част, защото предишния път аз печелих, Йоана загуби. Това не го помня. Да, добре. Затова решихме да направим именно втора част. Не просто ще правим втора част. Ами ние апгрейдваме. Няма да сме на табличка, както бяхме предния път. Ами ще бъдем с тези джаджи на екран. Джаджи. Как се казва? Джойстик. Контролер. Да. Ти си в дясно, аз съм в ляво, окей? Виж... Да, виж, избираш с какво си. Аз съм с... с какво съм? Няма ли патенце тук, бе? Ако ти си патенце, аз съм с нещо. Не, аз съм клато. То. Чакай. Между другото, Йоана не знае никакви контакти. Е, сега ги научих. Не знае никакви бутони. Ей, с това искам да съм. Хикс. Не си хикс. Ето, научвам ги. Почваме! Виж, тук няма сега да таковаме да редим работи, няма да ме лъжеш. Първо съм аз. Защо пари си ти един път? 6! Ти ме измами. Ало да дай... Хикс. Ох, много е странно сега. 4! Се е носва на някаква олимпиада, човек. Е, виж, това е мапа ти. Гидай. Виж, много яко. Все едно реално сме там. Да, ама... тъпото е, че няма да знаем българските улици. Тук са... буквално абсолютно същи са, нали, като българския вариант. Но просто са английски, разбираш? Добре, да речем, че... Но смисъл, кафевите винаги ще са най-лайняните. И сините ще са най-скъпите, окей? Да. 7! Това не е затворено, не? Доста смело. Question! Въпрос. И сега, ако бяхме на хартия, аз ще го изтегля. Advance to Mayfair. Това мисля, че е... синьото. Да! Остава! Купувам. 400. Остава, човек! Ами... Advance to Mayfair означава отиди до и изкъди. В тази ситуация Mayfair. Знаеш какво? Чай малко. Какво да видим? Ще изкараме картата. На България. Да знам. Защото знам, че има някакви заредени. Защото България е топа. Защото знам, че има някакви заредени като нас и ще се чудят кои са тия. Добре, значи аз купувам площад Народно събрание. Най-скъпото! Добре! Бай! Между другото, това е оригиналният вариант, който играем, т.е. не знам... Правилата. Защото ние си ги... Купувам! Започваме с 500. Сега си не просто беден, ми направо... Добре, хикс. Ти си имал. Какво да правя сега? Хайде. С кой бутон? Хикс, бебе. Кво е това? 7. А ти пак си на... Ай ти! Айде за твоя човек. Хикс? Добре, какво не запомня? Take a trip to King's Cross Station if you pass goal. Това е... Не знаем кое е това, но ако минеш през гол, ще получиш 200, давай. Това да не е някакъв трик. Айде бе. Ти взимаш гарата! Ти взимаш... Чакай, може да я... Захарна фабрика. Аз може да я... аукшна. Това е на търк. Да. Айде бе, не си квадрат. Квадрат? Квадрат, да. Не е ли кръг това? Квадрат. Без очила. Тоест, минимално тук, с което можеш да надаваш, пише, че е с 1 долар, 10 долара или 100. И аз какво да напиша сега?
Ако искаш да се махнеш, нацкаш кръг. Айде, давай, надавай. Как? Ами, хиксът ти е 1, квадратът ти е 10. Една. 100? Да. И аз как го надам? Пак. С едно ли? Добре, айде ще играем тази игра на едно. Не изхващам. В момента надаваме. Знаеш какво е надаване? Търги, знаеш какво? Добре, давай. Еха. Докато някой не се откаже, бебе, не се ли сещаш как го играем на физическото? Да, просто много странно. Ти какво играеш тия номера? Какво? Абе, не бебе, аз надавам, бебе, момиче, кое не разбираш? Бебе, разбираш ли, че? Да. Твое. Не е мое, в момента надаваме. Добре, давай. 10. Сега си ти. Дади ми го по-ефтино да... Супер. За колко ти го дадох? 137. А той е 200. Виж ти, вече си под 1000, така че си под... Моя salary. Биби, не знам, интересен хикс. Защото това е мой ред. О, аз сега ще мина през гол! Аз съм мъни сейвър. Кой е това? О, такса. Боже. Това е... как се нарече? Данък върху дохода. Ти си. Труден е живота. 5, 6. 6. Кой е това? О, Джио. Не, не. Това е... The Pink One! А, Лабин е това. Бай! Йееее! Мама! Първата ми покупка! Купа? 7! Сигурен ли? Мисля, че виждам. Затворче. Ооо, найем! Трябва да ти дам 10, окей. Ми дай ми. Между другото, не знам да осъзнаваш, но не сме един на друг, защото сме съперници. Той е моя враг. Каса е много за много ли човек? 7. Е, тия седмици... Това е любимото ми число. Моето ми е число. Какво взимаш? Александър Стамбулийски. Е, купи ли го? Не, да. Аз да не се бавя като тебе. Мале, така си играта е стопа. Айде сега, най-че моля. 7, please. Не виждам. Двойно 6. Тоест, между другото, не знам дали видя ефекта златното. Това означава, че ще съм пак. Защото, като нали да еш двор... Ооо, 20 долара ми дават. Ти така не, че след малко ще стъпиш на нещо мое, ще ми ги върнеш. Нещо мое. Аз съм. Оооо! Между другото, ако три пъти имаш еднакви, бутиеш за това. Да. На мен да ги обясня. Чешмата ли? Какво е това? Площад Света Неделя. Купа. Между другото, как се дим тук си да. Уж по-апгрейнати пък. Да, ма е по-лесно и по-яко. Хайде, дай ми шанса да те бия. Натисни. Пак си ти! А, да! Стига, бе, човек! Не! Не, не, не! Ти сам го каза! Сам си предизвика съдбата. Яй, човек. Няма ли как да... Не, седиш там. Така, мой реде, мой реде. Ти нямаш пари вече, бе. Скъпи. 5. Кво е това червено? 2, 3, 4, 5. 5 кишета. Колко струва това нещо?
Тук пише 220. Не ме интересува, защото вече го купих. Хиксла, извиняй. Ти си затворнико мой. Стои си в колибка. Пей. Аз плащам. Плащаш, после нямаш пари. Какво е това? Пак се. Не! Ти не беше ли на 7? Не, това беше съкровище. Стига, бе, какви... Трябва да платиш 50? На доктора. Ей, болен си. Болен си от загубата, която ти предстои. Бре, аз кога имам погледнато време? Как го направи това? Не цъкаш квадрат. Не дей, сега море. Значи... Да, аз съм синьото, а ти си кафявото. Сивото дори. Не. Не, ти си зеленото. Точно така. Може ли не е накрая аз да игра? Седем. Ех тия седмити. Зарко, аз нямам проблем, скъпи. Аз имам? Добре. Аз не хищ. Ти си. Хайде, играй. Четири. Червеното! О, кой друг го има? Чакай да видим какво е това. Солунска. Бай. Нищо, давай. Що ми го купи? Що не си плати? Ще го искам. Ти си. Изкара логика. Аз имам стратегия, която никой не може да ми разбере, която е добра. Каквото аз си знам, само аз си знам какво е. Факт. Yes! Какво е това? Love of Moss! Скъпи си, нямаш толкова пари. Плъм. Остана за 70! Каквото иде? Всяко знае. Monopoly Money. Че си знаеш? Хайде, аз затворам. На третия път мисля, че излизаш безплатно. Да, да. Аз и сега излязвам безплатно. Това праш, че... Нека да видим. Get out of jail, фрика. Супер скупо. Безплатна карта за излизане от затвора. Да, точно така. Само моля ви да отида до... Седем, тия седми. Не. Не. Какво е това? Тоже такса. Бебе, ти нямаш толкова пари. Данък лукс. Бебе, ти фалира в началото на игра. Това ли беше играта? Не. Сега ще ипотекирам. О, да, това го бях забравял. Какво ще сме приключили, я съм тъбила толкова бързо. Това червеното трябва ли? Червеното? Да. Виждам, че имаш парички. Също каква сума би го желала? Ти за колко може? 220. Хазам 100. Моля? 500 минимум. 150. 500. 200. 500. Не. Окей. Okay. Ти кирал? 200 казах. 350. 250 макс. 300. Не. 300. Не. Получаваш две червени. Тръстете се. 300.
Добре, как сега? Аз ти давам червеното. Ти ми даваш... Ти ми даваш... 300... Ей! 300 точно! Дай да си изследваме правилата! Е, аз какво правя? Стоп! И едно. Не, 300! 301. Човек, страшен егоистци! 301. Ма не, 301 заради транзакции. Не ме интересува, и 300 сме се разтиснали ръцете. Не сни хикс, ако са съгласен. Ако не... Кръг. Честиво. Благодаря. Сега ти пътя такси. Аз мислих, че това ти беше играта. Скип. Зе третото черно. Можеш да стоиш. Беби, честито. Знаеш какво, не искам да стискам ръката. Официално. Че си купя една къщичка? С какво да си купя къщичката? Как, какви бутони да натисна? Не знам. Аз искам да купя къщичка. Как може да купя къщичка на друг? Какво викаш, бебе? Не те чувам, не знам. Знаеш, по ще се прави сама без твоята помощ. И това не искаш. Ама трябва да избереш на кое място искаш. Да, избрах го вече. Натискам го и нищо не. Да бе, горам кое. Апа! Къщичка! Добре. И сега какво? Бак ли да натискам? Да. Плея хикс. Пак си ти, защото имаш двойна. Двойно пак? Бебе, жал ми за те. Че ми ти? Ти нямаш ли на зелен? Боже, варко и душа. Кво е? Ти искаш ли го? Не знам, не знам дошло. Окей. Пак кое ще ми излезе? Имаш карта за излизане между другото. Окей, аз какво имам? Кръг. Чест. Аз нямам проблем с чел затвора, бебе. Шест. Шест. Какво е това? Ме е купил това?
Yes! Това е генерал Скобеле. Скобелев. Добре, гледай колко работи има. 3, 4, 5, 6. Какво се притеснявам, бе? Четири. Оп, другото розово. Брей, кой имаше предишното розово? Еми ще го купя. Пълченска. А не. Екзарх Йосиф. Хайде да ги хвърля. Си. 9. Къде ти? А, никъде, защото се затваря. Ти си. 7. Нещо е седмица. Фри паркинг! Печеля пари! Не мисля. Не съм я служил тази опция. Дали на безплатния паркинг печелиш парите, които отиват за такси? Всеки път забравяш за това нещо и всеки път ти попадаш там, така че не ме интересуват за къде аз да съм аз. Това е по-добре, по-добре, че не си я сложил. Имаше безплатна карта, да излезеш. Нали ти казах? О, нямаш парички! Много жалко! Трябва да го дадеш на търг. Що? Защото нямаш други опция. Много жалко. Сто? 120 вече? Май да бе. Можеш ли да се бориш до повече? Нямам повече пари. А стой, де сте ти? Съжаляваме за странния кът, просто станахме да си вземем буквално някакви храни, защото го гладняхме. Стигнахме до... До желеното. Светозар. Стигнахме до Орлов мост, но преди да стигнем до следващото нещо. А, между другото, отказахме, няма да го купим, защото аз нямам пари, тя няма пари. Но да. Истината боли. Да. Това не е само да кажа, че не спонсорират Jim Beam, но така иначе наистина станахме с земя. Неща да капваме. Та, ако искате, може да се възползвате от отстъпка 5%, когато използвате моя код RAF5. Може да се вземете здравословни храни, добавки, протеини, всякакви неща. Ядки, които много бързо ще ви свършват, нищо, че са половин килограма ги ядох вече. Вижте, нищо няма. Да, та, ако искате, възползвайте се, по този начин подкрепите мен, подкрепите спонсора, които са решили да помогнат на мен и вие получавате страхотни продукти. Така че, отидете. Не забравяйте да използвате код RAF5, когато правите поръчката си. Да. Сега обратно към играта. Хикс. А, аз ли съм пак? Не, аз. А, да, да, аз имах воин. Може ли една хватка? Не. Сапиренец. 6! Пак ли такса, бе, човек, стигаме! Моли ме да си го... Имам предложение за теб. Пач. Слушам.
предложение. Тъй като бям. Мога да ти предложа розовото. Виж, само той има стоеност 140 долара. Мога да ти предложа оранжевото, което имаш. Срещу скромните... Колко са? А, едно за две. Какво ще кажеш? Да, това. И още 50. Добре. И 9. 50. И 9. Виж, то спря автоматично. Бебе! Може ли малко бачо? 55. Дай ми бачето! Е, заради това са 59. Не, ето ти бачето, 55. Изплюй го това. Не, не. 55. Да. Trading is the heart of business. Съгласен с Никитс. Плащам си и изглеждам бачо. Това е твой. 1, 2, 3, 4, 5. Аз го нямам. Нали си го разменихме, аз ти го дава. Ти нали имаш червените всички? А, вярно. Добре, да. Вярно. Оооо! Да, 200! 200! Аз тази карта не съм взела. Аз тази карта. Стоп си ю, yes baby! You have enough money to buy this property. О, аз ще направя. На. Ти ще направи. На търкче. Давай. Колко имаш ти? Ооо, това максимум е 55. Много жалко. Сега трябва да го взема на... Дълъверка. Без да се плати за това! Наистина без да иска! Yes! Yes! За 20 го взех. А то струва? Колко? 100! То струва 100! Без да исках, човек. Милионерче, не се плати! Спри, толкова топно ли ищеш това? О, пак съм аз. Е, преди няколко минути ми говореше колко зле била. Давай, давай. Че трябва да... Розовото! Познай кой го няма това розово. Оу! Какво чувам? Какво чувам? Йоан? Давай. Давай. Ти си. А, 11, максимум. 22. Е, ти какво направи сега? Аз нямам толкова пари. Трябва да снижи кръг. Бебе! Това е тъпо, много е тъпо това. Много е тъпо, да. Е, тъпо е! Живота на съдбата, не знаеш. Видел съм, но няма. Не се бой, всичко се връща. Оооо! Ало, а не ли за какво? Ах! Милионер! Sometimes bad things happen. Smart investors never give up. Ей, ту, плащам ти ги. Давай ти си. Shake the dice and see what the future holds for you. Awesome. Знаеш какво? Не, не ме интересува. You can't always decide what's going on.
сила е в затвора. Let's take a break. Какъв ти бил късмета, казах си? И сега няма да взема 200, защото минавам край гол. Да, аз тази игра още не съм взела 200, така че не се върна. Да, виж си долу под парите, колко карти имаш. Много не. Това е скрит богаташ. Не. Poor, just out of cash. Лили. Аз как мога да си ипотекирам? Сега не можеш. Не мога, мога. Не, не, не сега не можеш, няма да лъжа. А да не съм като тебе да лъжа. Много жалко. Това дарът, че да не си. Делото е забави. Напълно отвратително. Знаеш кой друг има такова си на между другото? Ти, давай. Знаеш. Ти не можеш да бъдеш с 10. Ей, нямаш пари ли, бе? Оф, човека! Искаш ли да почнем от начало? Айде, давай, давай, по-бързо! It's your turn. Моментът, бе. Виж колко карти държа, човек, ти жът. Мале, аз едно толкова пари. You certainly had other plans for your money. Дължиш ми ги. Собствеността си е собственост. Едно към едно е. Едно към едно е. Е, 200, бе! Ай, 725. Time to pay the rent. Нищо поне само този. Давай ти си. Let's see his. And see what the future holds. 12. Това за това. Човек, тъмън излязах от затвора. Ти ще говориш с мен. Тъмън излязах от затвора. Излязах от затвора, дадах ти 14 лева и се връщам пак. Живота е за справедлив, за губеняци, за губеняци. Наистина, за губеняци, тук всички знаем кое е от предишната. Ти за губеняци. Няма да играш. Това няма как да бъде дис. Ти видя ли, тъмън се обърчеш за зарчето. Беше на кръг. Кръг? Кълъч? Гарата! Какво купуваш? Подуяне! О, не! Welcome to the game! Аз мога да кафежа. Няма. На максимум ще ти с такова. Айде, още едно. Добави хит. Айде, добави 100. 100 добави. Може ли? Остана, бе, бе! Нали гарите ти бяха любими, бе! Нещо... В тъпа ситуация се намираш, наистина. Последните ми стинки. Ще си платиш и излязох. 7. Така като те гледам, скоро си предфалит. Тъй като те гледам... Айде сега едно затворче. Стигаме. Колко? 100 долара.
За болнични. За болнични 100! Ами, благодаря много, че гледахте това видео. Мисля, че... Това е пикирам сега. Кутро е да им пикирам сега. Това жълтото не е много доходоносно. А това е? За 3 долара. А галичка... Жълтото ще е. Аз имам розово. Срещу скромната сума от 250 бих ти дал. Добре. Нямаш ли лошо? Е, ще я ипотекирам нещо. What's your offer? Ти нямаш лошо. Аз мога да ипотекирам нещо? Ама не можеш, защото в момента е море. Добре, ако искаш, дай да се съгласи за 132. И после ще ми доплатиш. Да. Що се усмихна? Защото се ти ще ме гледаш с периферията ти неща. Наистина ще ти платя до 250. 250 е прекалено малко, обаче. Замисляш ли се? Що ти получаваш цял сет? Добре, ако не ми го дадеш 250, просто ме махни от тука. 350 човек. 250 човек, стиснахме си ръцете, какви са тия неща. Не сме си стискали ръцете. Не сме си стискали ръцете. Това са така, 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 така. Трябва да си сигурен, като казваш нещо. Каза 250, 250, дръж си на думата. Това е окей. Ето. О, държа съм много, дай. Обаче ще ми дадеш оная карта за излизане от затвора. Не, няма как да си я дам. Може. Демек се разбираме за 300. Хе-хе-хе! За тази карта е, чек! Е, за 50 е картата. What do you want to trade? Your time has come. Как мога да ти дам? Трябва да ти дам. Е? Отиваш на някой, който искаш да ги потикираш. Виждаш ли как отгоре има едни зелени малки правоъгълници? Да. И това са твоите, които са зелени. Са зелени. Това искам и сега. Ма ти го нямаш. Ти не го притежаваш това. И как това? Е, това го притежаваш. И как? Е, какво как? Виж, трябва да имаш зеленичко. Ма и под това имам, ето. Ти нагоре. А, имаш, извинявай, аз съм горе. Нацкаш L1, за да го ипотекираш. L1. L1. Оф, извинявай. Ти всъщност колко ми даде? 132, нали? Да. И сега трябва да дадеш 68. Да. И сега? Сега наскаш трионик. Трейд. Бебе, разбираш английски? Какво ми питаш? И сега? Наскаш хикс. If there's demand, there will be an offer. Ти отиваш надолу. Не е с тръпичките. А така, сега нагоре, сега надясно. И увеличаваш на 68. Ако си по-щедра, може и повече. А къде пише аз колко имам? Най-горе, до шапката в дясно, виждаш, 90 имаш. Даваш ми отгоре няколко 20 няколко.
Може да ми дадеш 168, не ми е до се чувствам виновен, че си ми ги дава. Хайде. Добре. Бахме шига. Хайде 70. Хайде 69. Хи-хи, насни. Насни е това. Зими едно, чай надолу. Виж, то не може безплатно един от тези, затова трябва да дадеш едно. Тоест, аз ще дам едно и пак ще стане 68. Ма аз нямам никакви май. А не, имам. Да. Насни хикс. Квадрат, бил. И аз приемам. Тоест, ти не ми дадеш 69. Важен 6, благодаря ти. Ти си. Защо ми ритма така? Чекай. Стига, бе! Това ти го дадах! Стабилно. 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 Ми стабилно, бе. Като направя само хотели. 3. И 58 лева ще не... О, вау, хотели! Как е да си гледаш хотелчето сама? Сега гледай как получавам 2 и направя фарм джойстика. 9. За твоя! За първи път съм доволен. За първи път съм доволен. Не, наистина, доволен съм. Ти то затвор, някаква сантиментална връзка ли имате? Ми, да кажем, че храната ми харесва. Добре. Не, между другото, до Бургаския затвор. Да, има... знам, това я съм го чувала. Най-вкусните кифтета. Най-вкусните. Айде си. Те дали излизат да си хапват и после се тренират? Не мисля. Осем! Оу! That's fantastic! 26. Имаш ли толкова спори? Имам, не се бой. Ми, боя се, защото по-ще малко и няма да имаш толкова. Ако искаш построя някой в хотел. Нямам пари. Аз не бързам да идвам. Ти как си иначе? Еролни го поне. А, да. Стига, бе, ще изляза. Май, идваш точно при мен, беби. Къщ... Точно между теб, Изима. Между мен. Заркорай! Стига, бе, човек! Стига с тия такси, бе! Живота е пълен с такси. Speeding fine. Единствено съм карал в превишена скорост. Еми... Заслужил си си го. Не знам, ма, каква е тази пълза, не съм взема си изчупа кръв. Айде! Готова съм. 9. Минах. Печеля 200. Окей, thank you. Let's play. 7. И човек мислиш, че пак ти имам затворен, ще имаме това гости. Това някой го има, ти го имаш. Не е потикиране! И потикиране ние! О, това си е потикиране. Айде, булдозера! Ми не потикиране, не ми става жалко. 10. Само на визитация си. Как съм аз? Not the nicest place to visit, but at least you're safe. Awesome. Awesome! Awesome. I'm loving it. Home sweet home. Have you thought about upgrading? What? Seven. Oh, no. What is it? Check it. Oh, my God. Не. I
Между другото, последните тия трите са най-гадните. Виждаш три последователи. Обаче пък после имаш плюс 200. Аз мога да построя! Шест! Така, аз искам да построя, така че може да ми помогнеш как да стигна до строежа. Къде? Тук ли искаш да строиш? Или на розовите? На розовите. Ай, отиваме там. Това е, виж, виж, това е, е тая. Избери си коя от тия търпи. Схвана? Да. По колко е да построя? 100. Добре, искам една площа тук. Виж и това. Виж тук и го пиши. Да, ето. Аредно. Да. Видя ли къщи как се пойде? А, и виж, цяло апартамент. Не, не, цяло апартамент, че някакъв дядо имах там, виждаш? Виж го, бе? Без очила е Хикс. Your time has come. Добре, тъмън на старт. Би, аз ще ви купя нещо, бе, така, защото мога. Охо! Добре, значи... Това кафялото трябва ли? Не. Имам... Това ми трябва. Това ми трябва. Надявам се да взема още от синьо. Имаш ли второто селено? Не, нямаш. Ами... Оп, 200 тук. И оп, 200 тук. Е, така ли къщи? Смело, добре. Ти е приятно да вечнеш, да се настаниш хубаво. Оценявам го. Моля, пак заповядай. Даже сега заповядай. 5. Той е подкилан. Единственият път, който ще миниш, то ще е подкилан. И такъв ми е късмета. Късметлийски. Спокойно, сега имаш цели 12 хора, които можеш да стъпиш на най-късметлийските места. Да. 6. Това е второто синьо. Трето си. Не. Не знам какво е. Тъмън за хайна. Тук. Хайде, хайде, хайде. Хайде, хайде. Ела ми на гост. Май, моето синьо, чакай. Това да направя да се спечеля някакви пари, как да ипотекирам нещо? Аз мога ти какво мога да направиш. Можеш да ипотекираш нещо или по някаква случайност да ми дадеш едната гара, да ми дадеш парите. И парите! Не, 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 после ще ги върна парите. Наистина ще ги върна. За кого ти давам парите? Защото трябва да изплатиш. Един вид играта иска да изплатиш. Разбираш? Кажи ми как да ипотекирам. Квадрат. Всъщност не. Пак ти казвам. Ако ми дадеш гарата, аз ще дам моите 80 и ще станат парите. Разбираш? Схвана? Не. За да ни ипотекираш нещо, се напъкваш, понеже аз съм изключително мил човек, ще ти дам моите 80 и ти ще ми дадеш гарата. И така няма да ипотекираш нещо и ще ми дадеш 175. Аз колко ти държа в момента? 175. Но ще ти ги върна тези 175. Всъщност не! Ма аз ги нямам! Оооо, хора, с кой играем? Буквално ти давам 83. И те стават достатъчно да платиш 175.
които 175 ти ми ги връщаш и ми ги плащаш. И затова, че аз ти давам 83, ти ми даваш гара и аз ти връщам 132. Виж каква добра душа съм. Пак ли не схвана? А що не ми върнеш ти 175 и оставаш гара? Защото си нагла. Знаеш какво? Добре, правим сама така. Сама за плецак. Така го правим. Вече си промених. Казах, така го правим, да. Не, не. Ще ми даде, няма ти върна 130, ще ти върна 50. Да. Имаме ли сделка? Не, нямаме. Какво да напитна за квадрат. Да ипотекирам? Квадрат. И сега? Избира си какво искаш да ипотекираш от това, което притежаваш. Как? Защо не нагоре, нагоре стрелка. Какво направи? Нагоре стрелка и ланан фан. А, така. Това ли искаш да? Да. Е, това не искаш. That should buy you some time. А. Но. Назад, айми парите и ще построя сега още една къща. Thank you very much. А, ти си пак. Голямото схващане ми беше това. Еми, ти много сложно обясняваш, ти не можеш да обясняваш. Ни ланг, просто прекалено не ми кажа, не вътре са неща. Печели 200, извинявай. It is your birthday. Collect 10 from every player. Трябва да дам 10 лева, защото ти е рождения ден. Добре, окей, съгласна съм. Стига сега, няма да спорим на това. Човек, тая игра, колко път се е била срещу мене? И ако ти спираш накрая, не знам. 6. А! Лампичката. Енергийна компания. Мале! Аз това бях забрал. Пълзем. Казва по-рано, като не го искаш. Тък правиш, човек, много тъкво! Ще имаш проблеми с мен. Вау! Чай, ти да си имаш проблеми с мен. А, правя една къщичка. Къде си избираш? Тука или тука? Къде ти харес? Тука? Тука. Айде, тука. И ти искаш да го направиш, какво ми говориш? Ти въобще не ми говори, Бобич. А, дължиш ми пари. Това ще проговоря. Цели 8 лева ми държиш. Правка за пъкта просто. Ти направо намери къде да стиш. Направо ми стига, ребята. Кое искаш? Да строиш ли? Айде, отказах се, давай. Не можеш да го позволиш на нещо. Тест. Какво е това? Тъчно на едно се. Спаси се. Само този път. Стига, бе, човек! Стига, стига, так, стига! За какво е този път? You have been elected chairman of the board. Хей, hey, аз съм бил електриран да бъда някакъв главен на цялата целия... И колко трябва да ми... 50, да, ето.
Благодаря. Чек, стига с тия такси, бе! Това не беше 10. Това не беше 10, човек. Беше кръг, да. Кълъч ми съм се нарича, не кръг. Аз съм кръг. This is your chance to own some real estate. Are you ready? 2, 7, 6. Аз имам 6 долара. Можеш да го купиш за 7. Не ми говори на мене! Не ми говори на мене! Ай, да. Ява при мен. Оооо, ти купуваш гара. Фак! Аз нямам... You can't pay the price right now. Аз нямам пари. Maybe there's another way. Чакай малко, не нацкай нищо. Можем и двамата да излезем в момента и никой да не купи. Що? Давай. Купих я за 10! Защо да не я купя? Не знам, си че се спавиш. Хайде. Купи гара за 10. Аз можех да купя и за 10. Това е твое ипотекирано. Да, Йоан. Чай малко, ако да си направим правилно схемите сега. Аз имам една гара. Тая гара очевидно не ми трябва. Така. Имам това майненце, а то е потихирано вече. Имам две сини. Аз друго нямам. А, имам две зелени. Знаеш какво? Потикирам тия сините. Desperate times call for desperate measures. И това... И просто се надяваме и сега да падна на него. Не, това за левото. И почвам да строя тази цялата улица на моите. Хубаво, или не, ти да паднеш на зеленото. О, май хуй. Къде съм? О, бебе! Стига, бе, човек! Защо го скипваш, бе? Го! Не, та игра е срещу мен, човек, чест ти кажа. Така. Та игра е срещу мен, това не е честно. Напротив. Не е честно това. Напротив, не е срещу теб, ти просто не можеш да играеш. Напрегнах се. Нищо няма да правя. Ще изчакам да се преодолиш, тогава ще инвестирам всичко. Това е моя план. 4! Така! Това е. Мое. Преди да продължим, искам да ти купя къща. Може ли да ми обясниш как? Колко пъти трябва да го обяснявам? Добре, R1. Да. Само че подрази и за ръкъде. Ти не можеш на същото място, трябва да остана на нито. Да. Какво гледаш? Това е. Това е моето. Чакай. Не е моето всичко. Кого е? Какво жари, да? Ти си. Аз съм бая да бе спобачи тук. Няма ли? Вече не съм. Тук няма
да му roll the dice. 10. 10, да. Това е това? А, твоите хотелчи. А, не, след хотелчи. Okay. Окей. Прото, ти си... Заповядай в моите къщи, много са гостоприемни. Няма да ступа с тях, благодаря ти. Виждам. Благодаря за гостоприемството. Шукър пусто. Какво ми дължиш? Кой ти дължи? Три бе. А, даже и нищо. Що не ми дължиш нищо? Защо ти го ипотекирала? That's how we create our legacy. Какво ли? Хайде си. Your time has come. Може и още две къщи. Отдавна. Как е живота при теб? Добре, при теб как е? Само не е червено. Как върви? Ох, червено не е много тема на къщата. 16, майка беше 3 Sometimes bad things happen. You can't pay! I can't pay. Не можеш да платиш скъпи. Какво да го притежавам, как мога да платиш? Нищо. Зелен. Еми, ол, чувак. Ще ги ипотекирам. Ще ипотекирам е тази. После ще е върна. Много е живота. Хе-хе-хе. Ай, ай, дай. Чай, колко ми беше това? Колко ми трябва да е от ипотекирам? 165. Хайде, малка. Отида на зеленото, моля ти се. Аааа, ти ще гош се! Ти къде знаеш какво ще бъде? Чот виждам. Ти гош ли се, бе? Стига, бе, човек! Колко пъти ще ги миниш тия къщи, бе, човек? Не! Това е малумно! Това е малумно! Не! Не може два пъти да ти дава skip to the goal! И какво да направя, че имам късмет? Сега как можем да купя къщи? Истина. Mighty Oaks from Little Acorns Grow. Браво. Много хубаво. Супер. Супер, да. Искам да ти имам затвора. О, благодаря. Айде, гай сама. Да отидеш на къщите, окей? Уу, баскет. Пак сега вам съм затвора. Стига, бе, човек. 10 пъти стигна на това. Да. 10 пъти отиди на това. Ма ти ще го ипотекира, бе, скъпи. Нищо не ти върви. Само не ми издават двойки, сега ще отиши по-бесния. Ох. Три. Ела. И на гости. Yes. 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 Woo! 600. Thank you very much. Чакам. Как да ипотекирам? Контракт. И си избираш каквото искаш. Първо започни от къщичките. Отиди си на червенкото. Там може да започнеш. Как да... С търпичи, точно така.
Хайде. Това? Това не го притежаваш. Това? Може да го притежава. Как? Ело едно? Да. Още те няколко пъти. Маше, планирам. Така ли? Много тъжно. Кой не го очакваш? Всички дълга ли са ми го такива? Да. А мога ли? И аз не си намалявам. Не си не това. Не. Ще вече ще бива такива. Махай кричичката, бебе. Другата дълга. Хайде. Хайде, не се срамувай. Имаш една гара там, ако искаш може да ми я дадеш. А, добре. Е, колко ти да я потекирам? Така е, гадна. Ако искаш може да махнеш от розовите къщи, ще отвиждам се бая там. Оф. Червените махаш. Изкарало ли? Оу, ако мисля да пискираш черната, може да пискираш една къща, ще ти ще ти е пълна да въвера, но няма проблем. Дай ми пари. Готово. Благодаря. Аз от затвора правя първи пари. Пак си ти. Уууу, бабос! People make their own luck. Advanced to nearest utility. If only you may... А, до най-близкото лампичката или водата. Ти е притежаваш така, че на никой не дължиш пари. Нещо не е потекира. Еми, не знам. Потекира. Чакай. Тя е колко катина разслужва. Как мога да си инопотекирам? Но ти едно това, което трябва да изпотекираш. Ай, не цени, и това обратно. Обрат да е от лицата. Хареса да пръсва. Малко скъпи, човек, а? Но въобще не ми говори, човек. Наистина не ми... Time has come. 11, доста бързо бягаш към новите къщички. Да. Това си е my property. Така е, да. Което си е мое, си е мое. Сега трябва в моите 50. Аз нямам толкова пари. 8. Най-важно да не се давате психически на противника, защото реално ви осъзнавате, че ще се... Да, добре, Facebook статус. В началото всичко помним как ми се подиграваш. Ен. Няма ен. Няма ен. Аз запия да хапна ти, докато купуваш. Който искаш, прави, аз съм зет. Къде си избираш една къщичка? Ай, тук, че много пъти го пропусна, мисля, че е крайно време да отидеш в мен. Ай. Е, ти с твоите 3 лева! 3 лева са си, 3 лева, бе, кой ти ги дава? Съгласен съм, ама... Човек, това е нереално! Мисля, че над 10 пъти вече отиде. Над 10! Ти си. Ей, точно преди хотел, преди къщата ти. Много жало. Аз нямам. Сега пак ми даде някаква такса. Хора, не знам. Да не бе такса, да не бе такса. Advanced to nearest railway station. До най-близката гара. Тая ми ти карала.
Шест. Оп, галичка, който някой всъщност не може да се позволи. Хайде, аукшън. За 4 лева ще взема гала. Ето, връщам ти го. Предишния път ти ще да я вземеш за 6. Аз сега ще я взема за 4. Аз не хикс кубичаш. А, не мога. Не можах за 4. За 10 минути. Ай, един миличко. Квит сме. Не сме. В началото помниш какво ми казваш? Си, хайде, не искам да помня такива неща. Три. Чешмата! Най-сетне някак стигне чешмата. Ще пиеш вода. Оп. Айде. Не можем да помня. Голям кеф. Голям кеф. Сега, въпросът е следния. Да, точно. Ще го ипотекирам току-що чешмата. И ще ипотекирам... Аз заочи да направя. Не, знаеш какво ще направя? Да сготвя и за утре, и за съседите. Знаеш какво ще направя? Тъй като аз имам две гари, тази ще е от ипотекирам. И ще имам две гари. А така... Хайде. Значи, колко трябва? Две или четири? Пет. Ти си най-големия късметлия. Ти си най-големия късметлия. Така. Само че... Аз и първото нещо е обаче да я купи къща. Моля ти се. Моля ти се, бе. Тук мога ли да купя? Не май, трябва да ни купиш. На всяка трябва да се порамо къщи. Как се купува? Приключваме. Айде да спрема. Добре, ай. Ти си. It's your turn. 7. А, да. Гари да гара. Гарата ми се казва Гари. Така ли? Да. Плащам ли? Стигаш! Риси се! Стигаше! Ти всеки път получиш парата! Wait a minute. Това е супер нереалното. Един път аз съм получил пари, ти винаги получаваш пари. Какво направих? Смятам на победителя. Congratulations. Какво правиш сега? Play a game. Play a game? Да. Купих си още къща. Някой го взе. Някой го взе. Ще ми го отпуснеш ли за 50? Защото ти не го искаш, знам. Просто ми го дай за 50. Аукшън. Така. Просто ми го дай за 50, човек. Максималното. Аха, за 58. Добре. Отпън кръпта. Добре. Ще ми дадеш? Я чакай. Знаеш какво? Какво? Само защото съм добра душа. Само защото... Йо, ще ми снъка. Ще ми снъка. Едно. Синигач. Само защото синигач. Браво! Първият ти сет! Честито! Първият ти сет.
Хайде да. Така. Какво имаме? 9. Това е. И това е шпакет такса. That's what I call. А такса ли? Да. Човек, това е нереално. Аз не спрях с тия такси. Не е хит. Заед съм. О, бебе, стига с тия неща. Нямаш пари ли да си платиш таксата? Не платиха да вече. И оставам го спрях. Сега ще се възвърна сини. Млака. Не ме играй, само по-бързо. Да изгубиш. Хайде давай. And... Човек, не може само аз да получавам такси. Трябва и ти да получиш вече. Мисля, че получих една солидна такса от чиста. Така че не бъди толкова надал. Кой е това? Ама, оранжево. I love what you've done to the place. Дабъл! Къде е? Мина, всичките ти къщи мина. Като чуя дабъл и си мисля за шоколад. Дабъл? Кое е общото? Давай, гледай. Не знам, като чуя дабъл, просто ти асоциирам. Your time has come. Аз сещам за дабъл, дабъл лупър. От Бари Ракинг. О, майко мила! Хее, най-сетне, дори не мога вече да се... Най-сетне, трябваше... А, ти да... Ти я махва къщата. Ай, плащате. Тама ми тук най-сетне да стигна в тази къща и ко знае? Ти сними хикса, аз искам бързо да играя. Бързи пари, бързи пари, бързо да печеля. Не, не, не. Че не може. Пак ще отиваме на къщата, която се ощущение. Виж, изравних. Home, sweet home. Okay. Have you thought about upgrading? Може, знаеш, къде отиваш ти в момента? Света на... Да? Целувките. Тъй като гледам, няма да са 600 целувки, вече ми са много повече. Това е такирано. Добре. О, тъмън! Да мина... Човек, ако пак трябва да дам такси. А, да. Дано. Хайде, спаси се. О, хайде пак. Нека поспори малко да е. Убавиш така играта. Извинявай, че се опитвам да развивам икономиката. Хайде. Let's roll the dice. Колко тъжно. Well, that was unexpected. Ти в затвора. Оп, и сега 3 рунда няма да играя. Много тъпо. Сега пак не даде такса. It's time to find out whether you have good luck or bad luck. Какво стана? Къщичето ми! Най-накрая! Аз мислих, че трябва да мина през гол и да ми даде 200, затова се зарадвах. А какво било там? Трябва да ми платиш за къщичките ми. Значи, бебе, аз правя пари, докато съм в затвора. Не знам дали осъзнавате какво предимство е това, колко е хубаво да притежаваш къщи, на които загубеняците да стъпват. Хо-хо-хо, загубеняците! Благодаря, че ми напълни сметката. Не беше необходимо, но го оценявам, нали? Моля! Три партия. Хайде. Това ти беше, нали? Затова ти е най-гадната улица. Да. Айде сега ще излезеш и да не дойдеш на гол. Хайде. Не ми се излезе. Ти имаш цяла карта, може да излизаш. Да, и не ми си излизал. Шо? Не знам. Пет.
Що е това? Гара, бутикира. Добре. Виж сега, аз съм стреле. Да, размених си нещо. Айде. Може да платиш, да използваш картата си или да си да те фрагаш. А това за да използвам картата си кръче или квадратче? Сигурен ли си? Да. I wish you luck. 7. Ставиш сега да дойш при мен. Don't settle. Я да видим. Ти да разви. Ми, консултантски услуги. Плюс 25. И какво да направим? Това е много умно, човек. Един път не съм получил пари тази игра. Един път! Айде ти си. Не се оплаквам, радвай се на това. О, не. О, не. Какво стана? You can't pay the price right now, but maybe there's another way. Бебе. Аз ще играя на Васил. Спечелил го за едно. А не, извинете ме, за 11 лева спечелих цяла какъв цвят е? Да не ви измамя нещо. А да, цяла зелена. Цяла зелена карта. За 11 лева. Не знам, може ли да ме пуснеш да играя? Благодаря. Ще му дадеш ли това зелено? За какво? За всичките ми сини. Не. Сигурно ли? Да, не ми трябва. Е, сега ги бутикирам всички. Оф, много се бавиш така. И сега всичко отива в сина. Няма да го дадеш. Оп, имам първи хотел. Нямам първи хотел. Сега ще имам първи хотел. Desperate times call for desperate measures. Май няма да го първи хотел. Добре, на следващия ход ще има. Само ми губиш времето. Човек, трябва. Този път няма как да ги пропускаш. Пропускаш и ги прекалено дълго време. Според мен си пъзи парите. Shake the dice and see what the future holds for you. Така, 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 добре. Хайде, хайде, хайде. Това е мое потикирано, добре. Само да не ми дойде пак някоя такса. О, добре. Там. Само секунда да си сложа втория хотел. Оф, това трябва да го купим. Бокал с бутони. Той се опита да ме напута мен. Бъркай бутоните! А то колко струва? 60. Тихо сега! Ох, не ти е лесно. Айде, сега. Заповядай сега! Благодаря. Чакаме, в очакване сме, хайде! Пет. Ха! Айде, какво е? Точно си ми е. Ставиш? Хей, хей, хей. Няма да те пусна по-малко от 70-те. Хай. Да се приключва. Така. Давай, давай, спами Хикса. Хикс. Даже ти го давам на стъпка, Вали. Всеки час искам. Аз ще да ги потикирам да имам повече пари.
аз бях човека, който ти реши да ти помогне тук. Благодаря много. Моля. Така. 8. Добре, това е постигано. Виж колко е. Съм набрал той, ама много ми е замръзнал, брат. Айде. 6. Това е твоето. Сега колко ти трябва до моите два хотела? Виждаш ли ги един червени и големи? Хайде да не. 9. Ти ще говориш с мен. Ти ще говориш с мен. Еми така е като разчиташ само на две блокчета. Това е потикирано много е. Не, това е нереално. Това е супер нечестно. Супер нечестно. Защото аз плащам в связ някакви такси, ти тук си се разхождаш 30 пъти го прескачаш това. Стига, човек. Стига, бе. Аз имам големи планове за индустрията. Mm-hmm. Да знаеш. Ти е вериги ги виждам планове. Ай да. По-бързо се върште. Оп, дъбъл, това така, дъбъл, дъбъл, дъбъл. Кое? Колко ти дължа? А, нищо! Малей! Та виж, два да сме без пари, вече. 7. Така, продължаваш се. Ти буквално си с мен. Искаш да те закарам до моите къщи? Не, благодаря. Ползвай си ги ти. Си ги полна. Ох, шапката. О, пак си ще плаща някаква такса. Мале, само да не е това за... Мислех, че ще това за наказанието за хотелите и да ще ти направи стъпна. Да изправя да плащаш някакви такси за това, че притежаваш къща. Да, и хотел. Добре, 8. Добре, добре. Ай, да. I love what you've done to the place. Осем. Пре. Това е. Ох. Айде такса! Йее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 
roll the dice. Хайде, по-бързичко към мен. 4, 5. Не. Ей, човек, ти се ще говориш. Не, това е малумно. Наистина, вземи го да го... Това е малумно. Да си го върнеш най-накрая. Ти нещо наше по тело можеш ли да правиш? Не. Ай, давай, 12. Сега, пак получиш пари. Искам само да видите. Човек, не ме пука. Това е супер нечестно. Как точно там ще ти даде да ми пропуснеш хотелите? Не знам колко часа играем вече, но да знаете, че скоро се вижда края, понеже и аз кой ще победи. Това аз съм уверен, човек. Бре, аз какво мога да оправя всъщност? Нищо. Нека мислям стратегически. Ох, стига с това! Ами защото имам 300. Тия 300 какво да ги правя? Не, първо ще мина ей тия розовите и оттам нататък вече ще мисля какво да ги правя. Добре.
така. Ще паднеш на лозо и останеш без пари. Да. Просто това е малумно, човек. Каквото се случи. Не може да ми кажеш, че... Кой е ред? Че просто така случайно ще ти даде. Точно тогава да ги пропуснеш. Това е... Късметлия си голям, наистина. Е, моите зодия късметлия си какво преди. Successful people make their own luck. Какво се случва, бе? Втори път печеля, ба? Ма всеки ход ли ще го правиш, човек? Дай да имаме някакви правила, веднъж в... Добре, чакай малко. Мога ли да ти купя зеленото? Не, давай, човек, да играй. Ще дам 250. Добре. What's your offer? Къде е зелено? Чакай. Сега ти дам 250. Те пъти залива ли някакъв по-лесен начин? Не. Да пишеш си. Така. И ти... И ти ми даваш... Това. Да? What do you want to trade? Проблемът реално ти от това зеленото се направя вече над кръста и нещо. Защото ти го взе за... Чакай да се отипотекирам зелени. Ти си вече, човек! Само го отваряш това! Благодаря. Добре! Just visiting. Давай, по-големи цифри. Става. 8. Така. Have you thought about upgrading? Аз ти казвам, искаш да те закарам с колата ми на моите мен. Тая кара, човек. Сега ако пак отидиш на жълтото, не знам. Айде. 10. Това е жълтото, Ани. Това е преди жълтото. Преди жълтото. Човек, това е не се дава. Ти е пипетикирал да си го разбира. Е! Е! Благодаря! 1500! Айде, мацинг! Хайде! Махни се! Чакам! Уууу! Най-сетне! Най-сетне, въпреки всичко, въпреки всичките такси, въпреки всичките скипвания и преминаванки през тия хотели, ето! Това мога ли да го подхикирам? Не знам! Не можеш, защото вече е подхикирана. Това? И подхикирана вече. И подхикирана вече. Това? Оти подхикирана, беше и подхикирана. Не, ето и подхикирана. Не кажа ни го, мали! Еми аз опитам се да гледам! Точно си траеш! Аз не мисля, че може да се дреш къде през това. Чакай, за да го ипотекирам, трябва да е това зеленото да гледа, нали? Excellent. Да. Това е сега... Това сега какво направи? А не, сега купи къща. Човек, защо не ми помага? Човек, обърквам се наистина. Натисни... Как да го ипотекирам? Лявото! Ма научно го правиш това! Не го правя научно, ще ги върна парите. Ще ти върна 150, айде. Лявото натискаш само. Лявото е за ипотекиране. Колко ти държа? Тя е 500. Нямам толкова, човек. Ами забарай си уния къщи, какво си ги нарила там? Това е ипотекирано вече. Това мога ли? Да. Ай, махай уния къща, бе, позади ще ги гледаш. Нямаш друго, мило.
Нямаш друго. Нищичко нямаш повече. Нищичко. Трябва по, да, по равно да съм. Следващата по-долу. Ааа, не е 500, а? Двойно много да това. Да. Desperate times call for desperate measures. Сега ако ги смятам, 6 по 5 са 300. А, ще стигна, да, ще стигна в пари. Разбира се, че ще ми стигна. Ай, ай, ай. Хайде, разбира се. Да. Ще стигнат, но ще останеш с една картичка там. Май го... Помниш ли в началото, кой ми казах? Чепнал към мен. Досаден си на този етап. О, няма да ти стигнат пари. Няма да ти стигнат пари. Няма да ти стигнат. Стана две карти. Готово. От всяко падение... А, тъй като съм мъж, ще върна уния преди. Случайно аз съм те объркал. Нека първо да фърва тук. Как е? Ай, сега ми върваш пак тази карта. Не, бе, ще върна 150. И ако ми върнеш пак тази карта, всеки рол да ми я връщаш. А как са ти това? Да ми да купуваш, не знам си какво. А, е, пикльо. Оф, ма ти нямаш такова. Ай за едно. А ти нямаш толкова. Имам. Това да не си имам. А. If there's demand, there will be an offer. Хора, отдавна не сме чували ремонта отгоре. Надявам се и вие да не го чувате. Така. Хора, ремонта отгоре, не знам дали го чувате. Сигурно се надявам да не го чувате. Така. Само секундичка. Оф, пак се почна, човек. Дай по-бързичко с тия неща, моля. Ще може да изгубиш. Дай да построя малко тук. Добре, отивам да направя вечеря. Това всичкото го построих. Знаеш ли как? Не. С моите пари. С моите пари! Хайде! Ай. Дали си ти червен? На него беше. О, майка му. Че е две единици. Направо, човек! Браво, получи 200! Какво гледаш само някакъв тенарече? Как да си го? Дясно. Мале, това цялото видео ще е как това е, как е това? Ще ти ще ми помагаш. Как не ти помагам? Как да си купя къща? Дясно, купуваш, ляво продаваш. Браво. Компот ли да ти отвори? Оп, въпрос. Това знаеш, че му сега да даде кремел мраза. Получаваш дивидените 50 лена. Какво е това на човек? Не може просто... Your time has come. Затвора влизам.
Ой, туге. А следващите... Оф, такса! Ех, ти не можеш да я платиш. Нямам 7 лева. Да знаеш, всичко може да се обърне в... на другия полза. Да, да. Да, полза обаче не ме иска. Цяла къща разпускувах за едни 7 лева. Ох. Shake the dice and see what the future holds for you. Awesome. It's your turn. Hey. Chillish. Let's play. 11? Не. Не. Ай, накрая хора, най-. Оф, аз мислих, че имаш още 3 къщи там. Ай, ти имаш една. Само най-. Оф, тепи се ля! Като станат цяло имение, ще видиш ти. Айде да заведе, човек, айде да заведе, да се види кой ще печели и да дам. Не искам. Три! Сега пак не съм на твое! Да, ама там нямаш къща, какво ще дадам. Пак трябва да ти дам. Давай, давай. За първи път попадаш на мое. Let's play. Шест! И трябва да платиш 50, хайде. Айде. Ще платя. Това си е мой. Това си е мой. Айде. Така. Кво е това? 11. Супер! Минах ми уния червените. Оф, аз защо съм изплашен толкова с тия червените, като ти всъщност си посетирай назад? Така. Your turn starts now. Още малко. Още малко. Шест. Оф, пак сега ще печелиш някакви пари. Назад. Три. Какво е това? 3 стъпки назад. Оф. Perhaps you should manage your portfolio. Девет. Добре. Ооо, ма ти за зелените можеш да дойдеш. Ма цялата улица е за теб. Айде, давай. Давай едно 12 и да приключваме. Ох, това е жълтото. Пак ли това е жълтото? А, не, това е мивката. Мивката. Щицът с навода. Ма тъмън, в момента единственият ти шанс да избягаш от тая цялата улица е 12. Или затвора. Или затвора, няма как затвора. А, затвора е 2. Мале. Хайде да плащаш ли? Стоп! Браве! Добре. Ооо! Купувам къща! Айде, пак почни се. Мале, хайде, ти си. Айде. Айде! Хайде, улицата е за теб! Улицата е за теб! Мое! Ох, това е гадно. Аз като ви казвам, че моята зодия е късмет и иска. Това е нереално, хора. Не се шегува. Това е нереално. Може би си на ние са моя къща. Зарко? Да, вече си Зарко. Е! Е! Айде. Ева дзе. Good news.
Как да си го от... Не ми пука, оправя си. Кажи ми де. Прекалено много пъти мина там. Ел едно или ер едно? Ясно. Това е много. Защо? Как защо? Кое му е много? Си-си! It's your turn. Your time has come. Какво направи? Скипнах анимацията. Е твое, май си го... Your turn starts now. Wow! Аз го купих. Sometimes you have to pay the price. 36. Човек, просто ела на улицата ми да си приключва. It's your turn. Ти си бутна кола. Не, това жълта не е по-опитно. Не знам, това е... Ако задържиш хикса, така по-силно ще метнеш запчета. Давай. Това е портфолио. Давай. Не, you've done to the place. Айде да радим от 12 и да си ходим. 9, затвор. Защо си мислиш, че аз ще загубя, човек? Не е ясно още. Не може толкова пъти аз да плащам такси и ти постоянно да получаваш пари, да постоянно да ходиш в затвора, защото буквално, нали, така излизаш от целия мап и нямаш шанс да, да отидеш на мое... На мое... Получавам 150, защото... Ох, държа някакви хотели, какво пише там. Стой, държи хотели. Направи стърпна и към тази дам 150. Ай, път си излезе, човек. Път ти си излезе. Затова е играта. Да решавам аз какво да правя. Дояде ми се на ръка. Шест. Излизаш. Излизаш. Без пари. Давай. Така. Айде, отивай към синьото. Трябва да има така карта. О, най-гадната карта е за ти. Yes! Трябва да направиш ремонти на всички. За всяка една къща по $25, за всеки един хотел по 100. Yes! Добре, че не ми се пада на мен. Айде! Мене това няма да ме изплаши.
Ти имаш две къщи, какво да използваш. Ох, поне ми на тази карта. Поне ми на тази карта. Какво е това? 7. Много е на моя си хотел. Канете да дойдеш на този хотел. Само на този хотел. Хотел. Не си стъпвал. На хотела. Хайде. Идваш ли? Зависи. От какво? Как се казва хотела? Петък с Зарко. Работи само в петък хотела. И е много скъп. Чакай. Драги зрители, отново виждаме печелившия днес. Просто... Нещо имаш ли да ми кажеш? Долу. Как да... ипотекирам? С кой бутон? Ляво продаваш, дясно купуваш. Не мисля, че ще отнеме малко време, мисля, че ще отнеме време и то доста. Ох, ти да може? 900. Да, имаш ли нещо да ми казваш? Помниш ли в началото на играта, какво ми казваш? Зарко, не, не ми каза това. Какво правя? Няма да трейдвам с тебе. Искам те. Банкротираме. Разбираш? Аз не си искам така. Това мога ли да го ипотекирам? Не, това вече е ипотекирам. А не, всъщност не ипотекирам. Трябва да купуваш къща така, Иван. Ми, о, помагай ми, как да го... Отиди сега на предните и трябва да махнеш къщата там. Какво мислиш? Хареса ли ти игра? Не свърши. Играта свърши отдавна. Не свърши. Отдавна. Отдавна. И то завинаги свърши играта. Просто два пъти те бия вече. Два пъти. Не знам дали осъзнаваш. Това мога ли да го... Можеш да. А не, не можеш, защото вече е потихирам. Ти нямаш нищо вече. Чакай, да проверя. Имаш ли нещо да ми кажеш? И сега какво да натисна? Натисни десния стик. Този да. Два часа и 38 минути играем. И аз те бих. Къде го бих? Уминар! Зарко е! Е, надявам се това видео да ме хареса. Не, на никой не му е харесало! Не! Това няма да го качиш. Почваме да играем нова игра. Не. Миналия път я бих аз, отново тя даже мамеше, този път се държеше арогантно. Мирово пак те измамих един път, май. С какво? Бяхме се разбрали за 250 да купя едно, мисля, че червеното, нещо толкова. No. Обаче ти забрави ми го даде за 200. Да. Ако ви харесва видеото, харесайте видеото, абонирайте се. Напишете в коментарите! Искате ли да играем заедно, защото това може и онлайн, така че... Да, може да играем заедно, направо. Да. Тогава ще ви бия. Просто не. Сега ни е някакъв такъв лош късмет. Моля, лош късмет! Ти получаваш нон-стоп, получаваш пари, аз плащах такси! Просто деня е малко засипан такъв и затова загубих. Хора, на това го обясня. Това няма да го толерирам. Да. Ако ви харесало видеото, харесайте видеото, вижте канала на Имана. Ако искате трета част, да видите как аз бия най-накрая, може да коментирате. Е, ще видим дали ще биеш. Е, три за щастие, стига вече, ако на третия път не бия, направо. Окей, до следващия петък.
Peace.